гости, скъпи родители, мили деца, колеги, дълго очаквахме този ден. Чакат, за да може да споделим с вас топлите, светлите пролетни празници. Защото споделения празник е добрия празник. Радваме се, че сме заедно деца, родители, учители. И тъй, 100 деца, 100 слънца, 100 усмивки от детска градина Тъга. За вас днес уважаеми родители, децата преминаха през хубавите пролетни празници, Лазаров ден, Светлица, Великден, чак до пролетта. Днес с голямо желание, с много радост, с много усърдие пред вас се представиха най-малки дечица от детската градина, нашите слънчица и техните учители, госпожа Ива Димитрова и Хари Касанова. С много голямо желание се представиха и вече порасналите пчелички, нашите работливи пчелички и техните учители Силвия Спасиева и Мирослава Маркова. Тук са и нашите сладки бомбончета с учителки Теодора Попова и Мариана Титова. Пакостниците от групата с известно име, наречените звездички, и техните учителки Ивелина Иванова и Вероника Гъчева. Уважаеми родители, с голямо вълнение ви представям нашите най-големи деца, ненадминатите пакостници, децата, които много скоро ще бъдат в училище. Това са нашите смехорани, които днес пред всички вас изиграха своя последен танц на нашата импровизирана сцена. Смехораните и техните учителки, госпожа Силвия Банчева и Янка Накова. При нас присъстваха днес, за сега само присъстваха елфичките и гъбките, нашите най-малки дечица от ясличките с техните госпожи. За сега бяха само зрители, но много скоро ще ги видите тук на нашата импровизирана сцена. Уважаеми родители, аз ви благодаря, че споделихте празника с нас. И нека скрепим доброто помежду си с едно хубаво българско хоро. Заповядайте на хорото.
Кој настапа Кабело?